Cuántas noches te soñé, aún sin saber cómo poder. Daniela Alvarado, Aileen Abad, Simon Pestana, със специалното участие на Хайме Араке, Албаро Верси, Илда Абрамс, Хавиер Видал, Аманда Готиерес, във венецуелския сериен филм Грехът на Анхелика, сценарий Мартин Аан. Участват още Кармен Хулио Алварес, Карлос Вилемисар, Алби Дебрио, Саул Мартин, Маргарита Ернандес, Карлос Ареаса и други. Hasta el amanecer. Оператор Роландо Ловенщайн. Режисьор Хосе Алкалде. 63-ти епизод. Виж какво! Омръзна ми да ме подозираш. Омръзна ми! Ето ти телефона. Обади се в полицията и им кажи, че саботирам хотела. Кажи им също, че тъй като съм любовница на Алехандро, съм първата заподозряна в убийството на Елеонора. Хайде, кажи им. Стига с този театър, ако обичаш. Аз не предавам семейството си. Искам да разбереш, че си тръгнала по грешен път. Ето. Чуваш ли, Матилде? Едно си баба знае, едно си баба бае. Кое ми е грешното? Нали вие ме насочихте? Вие ме тласнахте към такъв живот. Моля те, Нати, остави Ребека на мира. Не можем да постигнем съгласие при толкова раздори. За Бога! Не виждаш ли, че живеем в страх? Оплашени сме до смърт от проклетия убиец. А тя прави така, че да обвиняват непрекъснато. Защо? Какво правя? Нещо, за което да ме обвинявате? Какво е то? Че съм влюбена ли? Да, например. Трябваше да се предпазиш от лапите на Уго. Не виждаш ли, че те използва, че те е вкарал в капана си, а когато дойде времето, той ще се окаже чист и ще обвинят теб за всичко. Не е истина. Уго ме обича. Не те обича. Използва те. И те лъже. Както излъга и мен, като накара сина ми да се ожени за Малена. На Уго не може да му се вярва, Ребека. Мами теб, измами мен, мами и съпругата си. Ребека, скъпа, Нати е права. Няма да се очудя, ако той те е въвлякал в това, за да те обвинят в убийството на Елеонора. Мамо, благодаря ти, че си свършила мръсната работа. Благодаря ти, че си убила идиотката Елеонора. Само така ще изплуваме от дупката. Никога не съм мислил, че ще се противопоставиш на баща си заради мен. Аз съм твоя съпруга, Марсело. Какво му е странното? За странно не знам, но е хубаво, даже е много. И онова, което извоюва в банката, беше сензация. Не знам как да ти се отблагодаря, Малена. Достатъчно е, че пием кафе заедно. И да си споделяме, както преди. В такъв момент съм много щастлива. Отдавна не сме разговаряли така спокойно. Като двама души, които се обичат и уважават. Наистина те обичам, Марсело. Обичам те и не губя надежда, че ще бъдем заедно, че ще бъдем истинско семейство. Затова те подкрепям и ходя на психиатър, за да ти покажа, че мога да се променя. Да ти покажа, че искам да съм жената, с която да се гордееш и с която да живееш. И занапред. Всеки ден все повече се гордея с майка си. Нали е супер? Страхотно е, че уби, защото този буклук ми развали договора. Никога повече не говори така. Не разбираш ли, че ми създаваш проблеми? Ребек, успокой се. Той се шегува, скъпа. Това не са шеги, глупако. Не се чуваш какво говориш. Знаеш ли какво казваш? Стига, Ребека, достатъчно. Опитай се да се овладееш. Седни и се успокой. А ти мълчи, Дарио. Нито дума. Как да се успокоя?
Ако тук беше Хосе Торибио, щеше да ме арестува, не разбираш ли? Ти винаги си много напрегната, мамо. Стига край, време е да сложим вред всичко. По-добре, приятел, сравни, отколкото да делиш плячка с високомерни персони. Изобщо не ми драме кой е оттрепал оная жена. Трябваше аз да изсветя масото, защото ме изхвърли. Ти не си способен на това. Кажи, че не си способен да убиеш човек, Дарио. Наистина ми писна от теб. За втори път ме обвиняваш в убийство. Марсело, виж колко стана часът. Ще закъснее за психиатър. Ако искаш, ще те закарам. Не, скъпи, благодаря ти. Това си е моя работа и трябва да се справя сама. Толкова неща ми се случиха днес, че не искам да си пропусна часа. Така ще се прибера по-отпочинало у дома. Тази вечер ще си поговорим, нали? Благодаря ти, Малена. Още веднъж ти благодаря, че ме подкрепи, че ме разбра, че се опитваш да се промениш. Марсело, казах ти, че ще направя невъзможното, за да стана жената, в която ти някога се влюби. Казах ти, че ще се излекувам и ще си върна семейството. Заради нас двамата. Аз давам всичко от себе си. Покажи ми благодарност, като направиш същото, Марсело. Кога ще се прибереш у дома? Ще се върна, Малена. Когато му дойде времето. Наистина ли, Марсело? Ще станем ли пак нормално семейство? За сега съм сигурен, че ще се върна. Не знам кога и при какви условия, но ще се върна. Много си объркана, мамо. От една страна ме обвиняваш за заядливите ми шегички, а от друга ти се заяждаш с мен. Да наричаш сина си убиец не е проява на майческа нежност. Кога съм те нарекла убиец? Аз съм страшно изнервена и ти ме изкара извън релси. Ти си виновен да говоря така. Ребека, ако трябва да сме честни, ти даде тон за отробния разговор. Идеалната майка проговори. Само че синът ти не те смята за толкова идеална, Нати. Писнало му е да му даваш тон в живота непрекъснато. Я всички да млъкнете. Що за маниери? Що за липса на уважение? Ребека, Нати, вие сте от едно семейство. До кога ще си показвате мръсните ризи? Права си, Матилде. Ако можеше нещата да са малко по-различни. Само че откакто Диего прочете това проклето завещание, ние сме във война. Имам усещането, че войната няма да свърши, докато не се изтрепим един друг. Чуйте какво ще ви кажа. И тримата сте глухи и слепи, а сипете огън и жупел. Затова се обръщам към всички. Глупак е, който говори прекалено. Който не уважава майка си и който си мисли, че винаги има право. Убиецът винаги се връща на место престъплението. Нали така, Хуан Мария? Много добре знаеш, че няма идеално престъпление. Убиецът трябва да е оставил някаква следа. И на най-старателния нещо му се изплъзва от ръцете. Ако има нещо, трябва да го намеря преди полицаите.
Механизмът е следният. Уго лъже майка ти, за да му помогне да уронят престижа на хотела с кампанията в пресата. Банките отказват кредит на Марсело и на неговия проект. Хотелът върви към разорение и трябва да бъде продаден. Ти, за да помогнеш на майка си, наливаш масло в огъня, като убиваш Елеонора, използвайки за оправдание прекратяването на договора. Каква чудесна теория, Лелюнати! И накрая майка ми се урежда с годеника на Елеонора. Супер! Много сте изобретателни днес. Бихте ли сменили темата? Нати, осъзнай се. Вече достатъчно ме наказа, като злоупотребяваш с идеята за продажбата на хотела. Нати, Ребека е права. Стига с тия дебелашки шеги. Накрая пак ще се скарате. Не те обвинявам, Ребек. И не се шегувам. Сериозна съм. Пречувствам какво ще каже полицаят, Хосе Торибио, когато разследва случая. Какво правите тук, госпожице? Докторе, оплашихте ме. Не правете повече така. Зададох ви въпрос и чакам отговор. Ами аз... Никой няма работа тук, госпожице. Освен ако... Убиецът винаги се връща на место престъплението. Нали така? Отговорете какво правите. Тук, госпожице. Аз минавах от тук и ми стана любопитно. Извинете, тръгвам си. От любопитство прелестната дама може и да загаси. А вие какво правите тук? Съдебният лекар от полицията ме помоли да му помогна по случая. Доктор Сорио. И аз наминах да проверя дали ще открия нещо. Какво нещо? Дали ще открия потвърждение на теорията? Всички в това семейство имат теория за извършването на убийствата. И защо се случват? Ти ми кажи. Всеки си има теория. Мамо, не смятам повече да ти се доверявам сляп. От една страна ме защитаваш, а от друга ме обвиняваш. Вече не мога да ти вярвам, мамо. Дарио, тук всички сме заподозрени. Самата аз съм пълна с подозрение. Всички се страхуваме и дрънкаме като откачени. В този дом няма как да си нормален, сине. Така ли? Предполага се, че една истинска майка никога няма да обвини сина си в убийство. Няма да те следвам повече, мамо. Повече не искам да те виждам, нито искам да знам нещо за теб. Дарио е прав. Ролята не ти подхожда. Това момче е твой син. Според мен би трябвало да го познаваш по-добре, да го подкрепиш и да вярваш в него. Може да е полубезделник, но Ребека, човек отглежда децата си, без да им поставя условия. Ти дали го разбираш това? Ангелика, не се меси в моите работи. Дарио е мой син. Знам какво да правя. Откъде знаеш, скъпа? Дарио има нужда от майка, която да му вярва, да го обича и да го подкрепя. Как момчето да разбере какво по дяволите да прави в живота си? Моля те, какво разбира кон от сутрешен вестник, Ангелика? Не се бъркай в отношенията с сина ми, моля те. Ще се бъркам. Нито една майка не трябва да нарича детето си убиец. Не си ли го раждала? Ребека, ако ти не го обичаш, кой друг ще го обича вместо теб? Как може да си толкова висока и толкова глупава? Снощи видях Елеонора. Беше пила прекалено горката. Къде беше това? По дяволите. Задаваш ми същите въпроси, както доктор Осорио. Къде другаде, освен в бара на хотела? Къде? Според теб бих могъл да бъда. Значи тя снощи е била тук? Накъде биеш с въпросите си? Докторе, вие самият ми казахте преди малко, че всеки си има теория за убиеца. И аз имам право на моя, нали? Да,
Разбира се. Но няма да ви послужи. Аз знам кой е убил Елеонор. И я да чуем кой. Бихте ли се отстранили малко, моля? Ребека. Ребека ли? Да. Какви са мотивите на Ребека да убие Елеонора? Не се доближавайте толкова, доктор Вайехо. Искате ли да знаете как я е убила? Добре. Легнете на леглото. А аз ще ви разкажа как е станало всичко. Анхелика, напомням ти, че дори и да си вдовица на Ерасмо, няма да ти позволя да се месиш в проблемите ми. Няма. В този дом има убиец, който ни нанася много вреди. Като се замисля, може и ти да си, тъй като престъпникът се появи в деня, когато Марсело те доведе от имението. Скъпо, изобщо не ме интересува дали храниш добри чувства към мен. Готова си жива да ме удареш. Все ми едно какво мислиш за мен. Ти си непоносима. Грубиянка, не си мериш приказките. А ти, Дарио, направи нещо най-после. Намери си каквато и да е работа и поизпоти се малко и изкарай парите си с труд. И как да стане това? Тя никога не е вярвала в мен. Даже ме мисли за убиец. Не ти ли идва на ум, че синът ти е толкова вързан за полата ти, че няма как да мисли да убива някого? Господи, не е истина. Някаква си селенка да ми дава съвети за живота. Ребека, Дарио е много объркан. Той е на 20 години и има страхотно семейство. Това нищо ли не ти говори? Той иска само да се излежава, да спи, да бездейства. Малко ли ти се струва? Помисли си. Главата не е само да си разхождаш прическата, скъпа. Довиждане. Ако искате да разберете какво е станало, трябва да легнете и да си затворите очите. Затворете си очите, моля. Тялото на Елеонора е било разположено върху леглото по този начин. Откъде знаете? Ако искате да ви разкажа какво знам, трябва да ми се доверите. Моля ви, затворете очи. Какво стана? Още не сме свършили? Мисля, че е достатъчно, докторе. Страхувате се от мен? Не, само си мисля, че стига. По-добре е да си тръгвам. Не съм способен да причиня нищо лошо на никого, а най-малко на такава красива жена. Не се бойте от мен. Пуснете ме. За ваше добро. О, разбира се. На една въоръжена жена трябва да и се обръща внимание. Не са ли ви казвали, че приличате повече на Ченге, отколкото на асистентка на управител на такъв голям хотел? Какво и става на тази селендурка? Прави се на светица, а всъщност е много дръзка. Първо се влюбва в Марсело, после в Ерасмо, който ни я завещава, за да ни отнеме парите. Тя точно това иска. Грубиянка такава.
Аз не чух никаква грубост. По-скоро каза истината. Каква истина? Никаква истина. Тази селенка нищо не знае за живота. Тя е невъзпитана и няма право да се меси в нашите проблеми. Аз съм ти майка и знам какво да правя с теб, Дарио. Ти нищо не знаеш. Ангелика каза точно това, което чувствам в душата си. И то много просто. И се радвам, че изсипа в лицето ти цялата ти свинщина. Не ти позволявам да заставаш на нейна страна. Аз съм в правото си. Никакво право нямаш. Главата ти е пълна с простотии. Намери кого да обвиняваш. Аз никога повече няма да допусна да ме обиждаш. Така ли? И какво ще правиш? Ще минеш на страната на селенката ли? Кой знае? Може и това да стане. Доколкото виждам, Ангелика ме познава по-добре от собствената ми майка. Ти си просто мечтател. Да си мислиш, че ще вдигнеш хотел от руините? Успех! Така е. Ще превърна хотела в най-добрия спа-център в страната. Ще го постигна на пук на всички. А аз ще му помогна да осъществи мечтата си. Виж ти! Странно! Ти пиеш, драги. Вярно е, че в този дом всички ще свършим или в лудницата, или алкохолизирани. И аз съм много афектиран от убийството на това момиче. Така е. Много е срамно и болезнено. Но аз си мислех за Малена. Бях от тях и видях как се противопостави на баща си и застана на моя страна. Да, Малена е кутия, пълна с изненади. Работи по твоя проект и трябва да си призная, че е много добре. Поздравления. Това момиче наистина има промяна. Да, Дон Диего. Много съм впечатлен от промяната. Дори го прегърнах и той не се отдръпна. Дори ме погледна с обич, Мигел. Понякога виждаме онова, което ни се иска. Фактът, че много желаеш да се сдобриш с съпруга си, може да подхранва фалшивите ти надежди, Малена. Няма фалшиви надежди. Или имаш, или нямаш надежди. А аз имам. Това е много ценно. Фактът, че си пила кафе в приятелска обстановка с съпруга си, не означава, че си постигнала онова, което желаеш. Наясно ли си с това? Стига, Мигел. Не ти плащам, за да ми нанасяш удари. Не преувеличавай. Ние ги наричаме терапевтични удари. Ако ми позволиш, ще ти нанеса още един. Малена, трябва да ти задам въпрос, който много ще те развълнува. Казвай. Съпругът ти влюбен ли е в теб? Той все още е влюбен в селенката. Затова трябва да укрепя семейството си. Тя пак се върна да живее в нашия дом. Сега е вдовица и не знам какво може да стане. Представям си как селенката умира. Дори стискам палци тя да е следващата жертва на убиеца. Какъв убиец? За какъв убиец говориш? Марсело, не обичам да се бъркам в интимните неща на хората. Но виждам, че не си щастлив. Разбирам, че бракът ти беше почти по задължение и ти се опитваше да го избегнеш, но не обичам Малена. Това е обяснението. Всички знаят, че се ожених за нея, когато бях много влюбен в Ангелика. Какво друго да ти кажа? И все още съм влюбен в нея. Това е невъзможно. Не ме гледай така, Дон Диего. Знам, че Ангелика беше жена на Ерасмо и че ще има дете от него. Но любовта ми към нея е непроменена. Бих искал да пратя всичко по дяволите и да се оженя за нея. Мисля го и го чувствам всеки ден. Това е невъзможно. Трябва да си върнеш съпругата. Още повече, сега, когато тя се опитва да се промени, не разбутвай нещата. Остави ги както са си. Чичо. Кажи ми, какво да правиш чувствата си?
Преглътни ги. Нямаш друг начин. Това е. Още повече сега, когато си се заел да спасяваш хотела. Препоръчвам ти да продължиш опитите за помиряване с съпругата си. Ако съдбата е решила ти и Анхелика да бъдете заедно, тогава тя ще се погрежи да ви събере. Имаш право. Много неща ни разделят. Но не мога да се боря с чувствата си. Обичам я. И винаги ще бъде така. Обичам я. Един убиец, петима убити и ти нищо не си ми казала. Как може, Малена? Мигел, не ме обвинявай. Остава да ми кажеш, че съм празноглава егоцентричка, която се интересува само от себе си и нищо наоколо не я засяга. Най-малкото вече имаш една по-адекватна представа за себе си. Значи, ти съжителстваш с някакъв убиец вътре в семейството. Мога ли да знам какъв е мотивът за тези престъпления? Мигел, ако настояваш, някой ден ще пием кафе и ще ти разкажа. Тук идвам, за да разреша собствените си проблеми, а не да пиша полицейска хроника. Не можем да отделим онова, което наричаш собствени проблеми, от семейното ти обкръжение. Още повече, когато в дома ви има убиец. Малена, трябва да се раздровя по-дълбоко в този случай. Искаш да ни посещаваш? Да се сближиш със семейството ми? Повече от сближаване. Смятам посещението ми за терапевтична намеса. Осорио, обясни подробно защо си се обаждал на доктора на хотел Вия Делавила. Доколкото знам, в тази институция има иерархия, а аз съм водещата по случая. На никого не съм се обаждал. Окей? А когато искаш информация по твоя случай, ще ми пускаш писмена заявка. Ясно? Не съм се обаждал на господина. Той ме потърси. Така ли? И какво ти каза? Нищо особено. Питаше за убийството на жената. Зададе ми въпроси, на които естествено не отговорих. Не ми влиза в задълженията. Още не бях направил аутопсията. Но ти скоро ще получиш резултатите от нея. Сигурен ли си, че нищо не си му казал? Диана, не злоупотребявай, ти не си ми шеф. Какво става тук? Става това, че вече съм по-сигурна в теорията си. Хуан Мария трябва да е убиецът. Бях затънала до уши с Хосето Рибио, но Алекс ме измъкна. Разбира се, аз сама си разреших въпроса, но той беше до мен, пазеше ме. Много е мил, нали? Виждаш ли, скъпа, Алекс е добро момче. Нямаше да позволи на комисаря да те манипулира. Скъпа, не говори така за моето рибейби. Той е добър и много ме обича. Франциска, все едно, че нищо не съм казала. Знае ли се нещо за убийството на бедното момиче? Как дали се знае? Разбира се, че се знае. Знае се, че някой е искал да ме натопи, като го е заснел на видео. Матилде иска да ме изхвърлят от играта, да ме забъркат в случая, за да ме вкарат в затвора. Но няма да успеят. Не. Аз знам всичко. Знам кой иска да ми погоди този номер. Кой, скъпа? Как кой? Единствената гладна кокошка, която ревнува от моя корем, защото вътре е наследникът на богатството на Вила де Лавила. Анхелика, скъпа, този таралеж. Но да не я закачаме. Ще е гепен на место престъплението. Сигурна съм, че убиецът е Хуан Мария. Този човек излъчва лоши вибрации. Има вид на демон. Вярваш ли в тези неща? Разбира се, че не, Хосе Торибио. Той просто ме плаши, а ти знаеш, че аз трудно се плаша. Да сменим темата. Ходих при Росета и се престорих на нейна душевна приятелка, за да видя как ще реагира. Според мен много е явно да е Хуан Мария. Този тип се държи като психопат, но да го смятаме за убиец, много се съмнявам. Продължавам да мисля, че Росета е убиецът. Ами ако двамата са комбина? Хосе Торибио, хрумна ми да ги задържим по-отделно и да им кажем, че единият е предал другия. Може да се издадат. Идеята ми допада. Супер, ще се хванат. Оптимизирай обслужването, рекламирай заведението в национален и международен мащаб. Използвай големия си капацитет и го насочи към различни оперативни дейности.
О, не. Това не е лъжица за моята уста. По-лесно е да се оправям с имението. Аз си мислих, че трябва само да се държиш добре с гостите на хотела. Така. Ако идвате с мир, заповядайте. Няма ли да вечериш? По дяволите, Марсело, зачетох се и не съм забелязала, че вече е нощ. Обаче, няма да сляза. Не, много ми се спи. Знаеш ли, понякога бебето ме кара да се държа като глупачка. Ангелика, исках да знаеш, че ще се върна в къщата. Така ще бъда по-близо до теб и ще те пазя. Както и съпругата си. С един куршум, два заека, Марсело. Почини си. По-късно ще мина да те взема, за да вечеряш с нас. Добре, добре. Чао. Чао. Глупости. За какво да слизам? Да се срещам с цялата върволица от смешници. Глупости. Цял ден са сърдити. Карат се помежду си. Не, скъпи, ще си гушна възглавницата. Е, ако червата ми куркат, може и да сляза. Тогава, ще ни дадеш ли резултатите или не? Разбира се, затова помолих Рамирес да дойде, ще бъде свидетел. Жената е била убита с нечист етер. Съставка в продукт, който се използва за боядисване на коли. Това означава, че убиецът е променил стила си. Би ли ми казал, момичето инжектирано ли е? Осорио ми каза, че убиецът ти е дал да диша етер. Това е причина жертвата да се задуши. Етерът уврежда мозъчните клетки и други важни органи в организма. Затова устните бяха наранени. Да, етерът разрушава клетките и предизвиква смърт, без да оставя външни следи. Точно така е умряло момичето. Всичко това преобръща хода на разследването. Да. Това означава, че вече имаме двама убийци, всеки от тях със собствен почерк. Виждам миризмата на нардовете. Не знам защо Нати настоява да купуваме такива цветя. Праща и мен, а аз не ги понасям. Диего, обади ми се продавачът на апартамента и ме попита какво сме решили. Чудесно знаеш какво съм решил. Разбирам, че прилагаш тактиката. Който упорства, той печели. Но в случая няма как, скъпа. Защо ли? Защото трябва да изчакаме Марсело да представи проекта си. Честно, смяташ ли, че утре ще успее да ги убеди? Надявам се и съдействам. Ти току-що каза, приет проект, купен апартамент. Точно така. Ще си получиш мечтания апартамент, а семейството ще продължи да управлява хотела. Нали така? Разбира се, скъпи. За моето пълно спокойствие и за това на Ангелика, надявам се да хванат убиеца. И всички ние да бъдем по-щастливи в бъдеще. Помощ! Марсело! Скъпа, какво ти е?
Хелиха, чух викове. Какво има? Хайде, изправи се. Каква е тази силна миризма? Във всеки случай не е от мен. Дъще, какво стана? Какво стана? Момичето ми беше ужасно. Аз го видях, Марсело, видях го. Беше като черна сянка, беше огромен. Аз го видях, видях го. Видях го. Видях го. Тук мирише ужасно, като на бензин. Прилича на силна боя. Да. Аз бях така замаяна. Не можех да виждам. Беше ужасно. Ужасно. Бил е убийцата, Анхелика. Познайте кой пристигна преди малко. Росета. Каква случайност, нали? Корина, отвори прозорците, молите. Каква ужасна миризма. Да я изведем. Спокойно, ще излезем от тук. Миризмата може да те отрови. Хайде. Излез на чист въздух, скъпа. Да я изведем. Навън. Обувките ми. Аз ще ги взема. Изведи я, Марсело. Да. Трябва да й дадем нещо. Тук става нещо странно. Каква ужасна миризма. Как може за убиец да казват нещо странно? Почти съм сигурна, че Хуан Мари и Росета са комбина, Хосе Торибио. Не име за първи път да действат заедно. Вече сте измамили един импресарио в Майами, някакъв си Тейнър. Отмъкнали му милиони долари. Хуан Мария доведе Росета на работа в хотела, тя се зае да завърти главата на Диего. Обаче има нещо, което не се връзва. Резервацията на стаята и всички сметки на жертвата са платени с кредитната карта на Алехандро, годеника ти. Да не би той да е наредил да я убият? Не става, Хосе Торибио. Господинът не е убиец. Твърдя, че Хуан Мария е много забъркан случая. Веднага отивам там. Трябва да събера още информация. Внимавайте, господин Марсело. Какво е станало с Анхелика? Защо е толкова бледа? Видяла е някой в стаята си и се оплашила. Щом дъщеря ми казва, че го е видяла, значи е така. Тя има точно око. Служи я да седне. Веднага ще й приготвя чай от лайка. По-добре, чаша мляко. В стаята имаш ужасна миризма. Може да е отровна. Нека да пие мляко. Моля ви. За каква миризма говорите? Миришеше силно на боя. Много странно. Юли и Корина почистиха стаята и дори сложиха цветя. Да не биде от препаратите за дърво. Видях го. Видях го. Светлината изгасна, но беше висок, много голям, като чудовище. Като чудовище, Марсело. Ей, толкова голям. Изпитва. Утре ще направим изследвания. Важно е и за бременността ти. Така че, спокойно. Къде е Корина? Мили Боже, сега пък тя ли остана в стаята? Не виждам нищо странно. Всъщност, по-особеното е тази пръст. Какво ли може да е? Наистина, миризмата е много силна. Но не мога да кажа каква е. Анхелика казва, че вътре имало някой и той се опитал да я убие. Но аз наистина не откривам нищо странно. Нищо не виждам. Усещам само миризмата. Чакай да помисля малко. Тази миризма ми напомня оная, която имаше в стаята, където беше убита Елеонора. Всичко е много странно, мамо. Няма и 5 минути, откакто бях при Хелика да я питам дали ще вечеря с нас, и нямаше никаква миризма. Казваш, че мирише на боя? Мирише на нещо много силно, ужасно, направо отвратително. Да беше на цветя или парфюм, а то... На боя, колко странно. Не съм откачена, за да не различа човек от животно. Много добре знам какво съм видяла. Бях полузаспала и изведнъж усетих тази отвратителна миризма. Отворих очи, доколкото можах, и видях черна сянка. Защитих се някакси и онова говедо се махна. Слава Богу. Не мисля, че се оплаших. Тук са се случвали много странни неща, но такова никога. Това е невъзможно. Непознат човек не е идвал, а от известно време не сме посрещали и гости. Тук живеят достатъчно странни хора. Залагам си главата, че който го е направил, се крие в някои от стаите на този дом, защото живее тук. Никой не може да ме убеди в обратното. Никой! Вече ти казах, мамо, не настоявай повече. За това ли дойдохте? Да ме убеждавате да се опълча срещу съпруга си? Моля те, мислех, че е посещение на добра воля. Миличко, не се сърди.
Баща ти е много обиден и иска само да преосмислиш мнението си. И по време на гласуването в управителния съвет... Мамо, няма да гласувам за това, което казва баща ми, а за това, което мисля за правилно. Вярвам в проекта на мъжа си и го подкрепям. Татко, когато искаш да ме убедиш в нещо, не пращай майка ми, а говори лично с мен. Искам да знаеш, че ще гласувам за проекта на Марсел. Ти си луда, Малена. Както вървят нещата, проектът ще се провали. Кой ще влезе в някакъв спа-център, за да се разкраси с риск за живота си? Полицията ще хване убиеца. Да, продължавай да вярваш. Току-що онзи психопат е извършил атентат срещу червеното провинциално папагалче. Как ще убедим управителния съвет, че тук не се случва нищо? Какво? Искам да говоря с теб, татко. Насаме. Извинете. Да. Тъй като имате навик да ме обвинявате за всичко, което се случва тук, трябва да се оправдая предварително. Затова искам да поговорим, татко. Точно сега. Просто невероятно. Хванаха те как вкарваш вирус в компютъра, а ти все още ми хвърляш прах в очите. Искам да поговорим. Какво има? Това не е единственото обвинение. Има и други. Нати, не ти ли каза? Не, не се тревожи. Ще ти каже, защото те устройва. Ушите ти загряват от чужди приказки, вместо да вярваш и да имаш доверие в собствената си дъщеря, татко. Ще мога ли поне тази нощ да поспя? Няма ли да престанете да дрънкате? Спокойно, махам се. Дойдох да си запазя здравето, като ти кажа, че аз не съм онова чудовище от Черната лагуна, което се е появило в стаята на селенката. Не съм аз. Гледах телевизия с Дарио в моята стая, така че си имам алиби. Мили татко. Какво чудовище? Какво алиби? Корина и аз огледахме стаята на Хелика и не открихме нищо, което да не си е на мястото. Няма и следа някой да е влизал. Има само една силна миризма. Наистина, много е силна. Замая ми се главата, нали? Мама отиде да провери за нещо странно в онова крило на къщата, където по-рядко влизаме. Ние с Лукас огледахме всичко наоколо и никакви признаци на живот. Не ми вярвате, нали? Ясно би Катрия, но на рогата му пада. Ахелика, не искаш ли да се върнем в имението? И да не ти се случват такива ужаси, а? Не искам, мамо. Аз оставам тук. Сега ще стана още по-твърдоглава. Намери ми мачете. Ти трябва да ми дадеш мачете, Ахелика. Мачете, полудяли? Да, мачете. И повече не ме наричай луда. Лудите не знаят нито какво говорят, нито какво правят. А аз съм сигурна какво съм видяла. Щом не искаш да ми намериш мачете, няма значение. Ще взема този голям нож и ще се защитавам. Той ще бъде мой страж и мой защитник. С него ще се защитавам. Гледахте 63-ти епизод на венецуелския сериен филм «Грехът на Ангелика». Оператор Роландо Ловенщайн. Режисьор Хосе Алкалде. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио. Преводач Боряна Нейкова. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. И актьорите Даринка Митова, Ирина Маринова, Георги Тодоров, Станислав Пищалов. Техническа обработка Ретел аудио-видео.